Здравейте, скъпи зрители! Днес имам честа да разговарям с нашия съпредседател на Сдружение РОД и също така председател на инициативния комитет по повод, както знаете, организира се референдум или по-скоро инициира се подписка за организиране на референдум срещу джендър идеологията в образованието, в образователната система в България. Адвокат Чайтанов е наш гост днес и ще обсъдим няколко въпроса. Първият от които и най-важният е, разбира се, самата инициатива. Инициативата за референдум, въпроса, който ще бъде поставен, организацията покрай събирането на подписи. Така че, адвокат Чайтанов, може да започнем от този въпрос. Добре дошли! Здравейте. Здравейте. Нека накратко да започнем от там. Защо е нужен референдум днес, 2023 година, в България с този въпрос? Дали родителите или въобще обществото одобрява или допуска в образователната система на България да бъдат преподавани някакви елементи на джендър идеология? Бих казал, че има две основни причини за провеждането на този референдум. Първата причина е защо въобще в България в последните месеци се провеждат няколко поредни референдуми и откъде идва това, този стремеж на българското общество да образува такива, да провежда такива референдуми, и отговорът е прост. Българската държава в трите си направления, законодателна, изпълнителна и съдебна, очевидно, че не отговаря на очакванията на българското общество в решаването на неговите наболели ежедневни проблеми. И референдумите са израз на това неудовлетворение на обществото и желание да поеме ръководството на своите обществени дела в свои ръце, тъй като не вижда това нещо да се прави адекватно и задоволително, ефективно да се прави от управляващите. Това е общата причина. А конкретната причина за този референдум е дълбоката загриженост и тревога на обществото, на родителската общност от състоянието на образованието и възпитанието на българските деца. Проблемите са много, проблемите са от няколко десетилетия, но резултатите са, че българските деца изостават в своето развитие от своите връстници в чужбина и това намалява възможностите им да, първо, за развитие и второ, това е бъдещето на нацията, което ще поеме в ръцете си съдбините на нацията, когато тези деца не са готови по една или по друга причина. Съдбата на страната ще бъде в недобри ръце. Неудовлетворението на българското общество от състоянието на образователната система е много дълбоко. То минава през различни етапи. Спомняте си, една от най-големите стачки в историята на България беше стачката на учителите. След това се предприеха някои стъпки. Започна повишаване на заплатите на учителското съсловие. Някакви опити за промяна на статута, обществения статут на учителите, но така или иначе резултатите са все такива. Българските деца, младото поколение е функционално неграмотно, не овладява съвременното достижение на науката и на образованието и изостава непрекъснато. Само за един куриоз ще ви спомена, че преди 10 години аз разговарях с един китаец с молба да създадем нещо като училище за източни езици, включително за китайски, индийски, арабски и други езици в България, тъй като развитието на световните отношения
показваше, че центъра на тежестта, политическа, икономическа, финансова и друга, се измества на изток и българското общество трябва да бъде подготвено за за тези процеси. Тогава търсихме хора, които биха могли да пренасочат своите деца за обучение в една образователна институция на средно ниво, гимназия с преподаване на изучаване на източни езици. И тогава, колкото и странно за мен, но съвсем закономерно, прозвуча отказа на този китаец да даде своите деца в това, защото китайски деца не стоят при своите родители в България. И когато аз го питах защо, той ми каза, защото ако те останат в България, те ще бъдат на половин работен ден в сравнение с учениците в Китай. Тоест, ние не искаме те да изостават, както изостават вашите деца. Това беше контекста. Добре, сега, понеже все пак е добре да споменем някакви конкретни поводи, понеже в началото звучаха гласове за това, че нали един вид, когато излезе Корнелия Нинова от БСП и заяви, че има нужда от такъв референдум, той ще бъде проведен. Скочиха някои, като казваха, покажете ни, посочете ни конкретни примери, къде в българското образование, в кои учебници, помагала и така нататък, има наченки поне на джендър идеология. И междувременно изскочиха два такива примера. Вече не е един, а два. Предполагам, че в учебници по човекът и обществото, по биология, по анатомия, със сигурност има и други подобни примери, но взрив на недоволство предизвика един учебник за 6-ти клас на издателство Просвета. Да отбележим тук, че това е много сериозно издателство. И при това положение, при положение, че е реномирано, авторитетно издание и там има такова съдържание, конкретно се говореше за това, че човека може или подрастващият може да избира своята сексуална ориентация. Това е нормално, естествено, едва ли не и така нататък. Наскоро друг пример цъфна, така да кажем, в учебник за 8-ми клас, ще прочита, даже ще цитирам, учебник за 8-ми клас пише следното. Какво се случва в различните етапи на развитие на подрастващия или по принцип на човека? При юношество, в скоби и пубертет, се създават първи емоционално-еротични връзки. Възможно е осъзнаване на сексуално влечение към същия пол. В зряла възраст какво се случва? Настъпва социална и полова зрялост, осъзнаване на родителски задължения и отговорности и окончателно формиране на сексуалната идентичност, хетеросексуалност или хомосексуалност. Как ще коментирате тези, за мен те са скандални, това са безумни неща, това е начин, в който децата вече се индоктринират, това е директна пропаганда на хомосексуализма, на хомосексуалността в българските учебници. Това е издателство Клет, последното, което прочетах, и Анубис, те са свързани явно. Как ще коментирате тези излияния на научност в българските учебници? В днешното нерадостно състояние на образователната система в България за ученици от 1 до 11-12 клас има много причини за това състояние. Една от които е влошената социално-икономическа среда в страната и влошението от тук на възможности за отглеждане и възпитание на децата. Но през последните десетина години все по-осезаемо и би казал агресивно в българските училища се появява и друга причина. Това е отклонение на децата от основното предназначение на училището. Основното предназначение на училището е да дава образование и възпитание, да подготвя децата за бъдещия им живот на нивото, на което се намира съвременното общество. Това влияние, за което стана дума от няколко години насам, то отклонява децата от това направление, от този най-важен момент на изграждане на човешката личност.
в посока, която не е продуктивна. Според български учебници, но и според международни източници, като например стандартите за ранно сексуално образование, децата имат право на имат сексуално право. Имат право на определяне на своята сексуална идентичност. Имат право на сексуален живот. Когато детето вместо да натрупа знание, да възпитава в себе си полезни трудови навици, да възприема със своите отворени възприятия на тази възраст, да възприема съдържанието, което му се преподава в училище, се занимава с несвойствени за неговия етап на развитие. Неща като сексуализацията, сексуалното развитие, то тогава то остава недоразвито. И тогава китайците имат право да кажат, че в българските училища българските ученици учат на половина работен ден. А героя на българската образователна система, учителят Теодосий Теодосиев, казваше, че ако на българското дете му се подхвърли идеята за сексуализация, сексуални права, сексуален живот, сексуален опит до възраст 19 години, то никога няма да може да бъде, да се развие, никога няма да може да навакса това развитие. Това обаче вече се случва пред очите ни и е този процес не от вчера. И това е причината разтревоженото българско родителство да постави въпроса с какво се занимава българското училище, българските образователни институции в момента. С образование и възпитание на децата или с отклоняване на българските деца от основното предназначение на училищната институция. Именно поради това ние решихме да се опитаме да проведем национален референдум със следния въпрос. Подкрепяте ли въвеждане на забрана за обучение, възпитание и пропаганда, свързани с промяна на пола и с концепции за друг пол, различен от мъжки и женски, сред деца и ученици в образователната система на България? Сега, една от централните опорни точки на сексуалното право на децата, така както то е формулирано в съответни правно-аналитични центрове, това е правото на промяна на пола. В правната доктрина, която се е родила някъде между Калифорния и Нью-Йорк, децата имат право да променят своя биологичен пол. Като казвам деца, имам предвид, определението за деца е от 0 до 18 години. Те имат право да променят своя биологичен пол, някои от които дори претендира да го променят ежеседмично по няколко пъти, което си има свой наукообразен термин, флуидност на пола, тъй като изпитвали някакви психологически затруднения в процеса на израстване, в процеса на пубертет. Промяната на пола е невъзможно. Според много авторитетни специалисти по педиатрия, биоетика, които определено заявяват, че това е нещо, което може да увреди физическото и психическото здраве на децата за цял живот. Да се допуска такова нещо, особено пък за деца, малолетни и непълнолетни, които не осъзнават последиците на този акт, и този акт е невъзвратим, това означава насила да се упражнява насилие над детето и детската природа, и то по един много добре поднесен, тактично поднесен начин, като се представя това като право на детето за смяна на пола. Това естествено е правен нонсенс в България, защото от столетия насам
българската и континенталната правна система са възприели, че децата до 18 години не са в състояние да разбират смисъла и свойството на своите действия и да носят и да осъзнават последиците, поради което децата се делят на малолетни, непълнолетни и чак на 18 години са признати за пълнолетни. Имам тук следния въпрос, извинявайте за прекъсването. Понеже споменахте за някои хирургични, така, някакви хирургични намеси, когато става въпрос дори за деца, за малолетни и непълнолетни. Аз се учудвам на едно, понеже слушах съвсем неотдавна дискусията преди приемането на Истанбулската конвенция в Европейския парламент и имаше интересен спор между един румънски евродепутат и други от така представители от парламента, когато румънският евродепутат спомена нещо много интересно. Първо, как вие може да защитите правата на жената, когато вие вече не може да дефинирате какво е жена? И второ, той споменава член 38 на същата тази Истанбулска конвенция, в която се говори за хирургична намеса и явно поради някакви, може би, обичаи или, как да кажа, някаква култура, може би дори в африканските страни за обрязане на момичета. Звучи абсурдно, разбира се, но има такава практика там. И по тази причина е вмъкнат този член 38, където се забранява обрязване, инфибулация или извършване на всякакво друго цялостно или частично осъкътяване и така нататък на определени органи. Няма да чета всичко. Обаче в същото време в щатите отрязват гради на момичета, нанасят им тежки поражения, телесни поражения. А тук Истанбулската конвенция говори за едно, но за другото премълчава. Същите държави, които налагат Истанбулската конвенция с голямо дръзновение, така да кажем, те споменават едни факти, скриват други факти обаче, които се случват в техните собствени държави и то с все по-големи мащаби. Как намирате тази двойственост в самия акт, в самото право, което те се опитват да наложат, в кавички право, разбира се, на България? Само с едно-две изречения да довърша вредите, които такъв опит за промяна на пола нанасят на младия организъм. 72-а година в Съединените щати тази тенденция се заражда и започва тепърва да се развива. По това време на територията на Съединените щати има само две клиники за промяна на пола. 22-а година цялата територия на Съединените щати е осята от клиники, в които се извършва такава промяна на пола. Освен хирургичната намеса, дават се блокери и съответни медикаменти, които блокират половото съзряване на човешкия организъм. Това усъкътява детския организъм. За това усъкътяване говори бившият президент на Съединените щати Доналд Тръмп. Той изрично заяви, че ако дойде отново на власт, той ще се забрани усъкътяването на децата и даването на медикаменти, които тровят химически детски организъм. Това не е измислица. Това е произнесено от президента на една от най-големите държави в света. С подобни заявления но такова заявление, близко такова заявление направи папа Франциск. Той заяви, че джендър идеологията е една от най-опасните и коварни идеологии на света. Много евродепутати, един от които вие го споменахте,
в Европейския парламент, министри, държавни ръководители, видни интелектуалци в цяла Европа говорят за негативните ефекти от промяната на пола. Тази практика или това, как да го наречем, дори не знам, освен думата престъпление, друго не ми излиза, не ми идва на ум. Можем ли да определим това действие от страна на вече на власти, на медицински корпорации и така нататък, на фармацевтиката в тези държави? Това придобива вече характеристиките на престъпление срещу човечеството или не може да го наречем така? Има юристи, които се скланят в тази посока. Защото това деяние, което очевидно уврежда детския организъм, придобива масови мащаби. И увредата е очевидна и може много лесно да се докаже. Една такава операция в момента в Съединените щати струва 77 000 долара. Срещу такава печалба от едно дете, а такива операции, за да бъде ефектът траен, се повтарят 7 или 8 пъти. За да може тази печалба да бъде получена, консумирана, американската хирургия дава мило и драго. И тя никога в условията на пазарна икономика няма да се откаже от този, от този бизнес. Има сведения, информация от американски източници, че този бизнес е развил през последните десетина години неимоверно. И няма сила, която да спре това нещо. Точно когато затихва вълната за борба с ПИН, която беше също световно явление, да, борбата с ПИН, и спинът постепенно започна да отмира като източник на печалба на големите фармацевтични компании, се появяват именно тези възможности за смяна на пола. Те се подготвят изкуствено, обаче, от пропагандата, от политиката, която провеждат някои щати. Например, в Калифорния тази година беше внесен един закон 655 на местния парламент, с който родителите се санкционират, ако откажат на детето си смяна на пола. Родителите се предупреждават с закъснение, се информират с закъснение за това. Ако детето е решило смяна на пола и родителя случайно научи и възрази, то тогава детето се отнема като наказание. Тази практика ми се струва, че много ни доближава до хитлеризма и до подготовката на специални деца със специални функции от чистата арийска раса. Това са две сродни явления. Има много интересни филми, съпоставящи едното и другото явление. Интересното обаче, че в България ние не правим изключения в тази световна тенденция. Все повече случаи на смяна на пола от български деца. Това го правят български хирурзи. Това очевидно, че става по съответния законово уреден начин. Тези хирурзи не са нарушители на закона. Те или прилагат, или се възползват от липсата на закон в това отношение, липсата на законова база. Дали това нещо може да бъде състав на престъпление, аз мисля, че спокойно при работа върху една нова редакция на наказателния кодекс, може би това трябва да стане състав на престъпление. Имам следния въпрос. Понеже имаме кратко време още, добре е да се върнем към темата за референдума, защото много хора биха желали да подпишат, да участват в тази инициатива, обаче не знаят къде и как. В
понеже за сега не се среща често, не се срещат често или не навсякъде такива пунктове, където хората могат да се подпишат. Разбрах, че сайтът за референдума е готов. Той ще бъде пуснат на екраните. ref-za-децата.ура.eu. Ще помоля операторите после да добавят това на екрана. Има ли достатъчно в момента пунктове, както в София, така и в страната, различните градове, и как се развива този въпрос, как да насочим хората и къде да търсят контакти? Само с едно изречение да допълня, че за една година в България са били произведени 300 такива операции за смяна на пола на деца. Това е нещо изключително тревожно, поради което ние не можем да го оставим извън нашето внимание. След като българските институции не предприемат нищо за ограничаване на тази практика, на тази садистична практика, то ние предлагаме референдум по този въпрос. Това не е право на децата. Децата нямат право да се усъкътяват. Нямат право другите да ги усъкътяват. Въобще цялата тази правна конструкция на правата на детето, сексуалните права на детето, които включват едно от правата на детето, е правото да се усъкъти. Това е правен абсурд. Това е наистина престъпление. По отношение на организацията на референдума, най-важното е българското общество да осъзнае опасността от тази идеология. Да разбере, че тя вече е в българските училища. Тя не тропа на границата на България, а тя е вътре в училищата, тя е вътре в детските градини и вече имаме жертви на тази идеология. За Емили Тротинетката тя стана световно известна тайна. Това е резултата от провеждането на такава на тази идеология и на тази политика. А колко анонимни Емили Тротинетки има? Не се знае. По отношение на организацията на събирането на подписи в София, вече има 205 пункта утвърдени с решение на Столична община, където могат да се събират подписи. Те са в централните станции на метрото, около тях. Те са на входа на Южния парк и на Борисовата градина и на много други места. 205. Референдума се управлява и се ръководи от инициативен комитет, който има свой офис с адрес Витушко 18, 4 етаж. Това е Отечествения съюз. Там имаме постоянна телефонна линия с човек, който отговаря на въпросите, и всеки желаещ да се подпише, би могъл да се обърне към него. Всичко ще бъде качено или вече е качено на страницата, която споменахме. Ние имаме както сайт, така и страница. Това са два различни източника на информация. Страница във Фейсбук. Така че всеки, който желае, би могъл да намери място, където да се подпише. От 2 или 3 дни са изнесени на няколко места масички за събиране на подписи. И интересът е изключително голям. Според наши участници, интересът към този референдум надхвърля интереса към всички останали референдуми. Получава се една нова обществена реалност, която няма никаква допирна точка с политическата реалност, която сега в момента занимава българските политици. Българското общество има като че ли друг обществен ред. Българското общество се занимава с най-сериозните заплахи за нацията, каквито са мира и войната. Само на няколко стотин километра от нас избухват заряди с обеден уран. Умират ежедневно стотици хиляди хора.
Жертвите на тази война са на българска територия. Това са семействата на тези хора. Ние не се занимаваме с този въпрос, а ние се занимаваме как да сглобим едно правителство, защото 5 пъти до сега не успяваме да го сглобим. Очевидно друг дневен ред. Относно инициативния комитет, тъй като вие сте председател, добре е да споменем, че вие имате и международен опит в това отношение. Няколко човека от сдружението бяхме международни наблюдатели на референдума в Унгария и изборите тогава, 2022 година. Може да направим една лека съпоставка, кратка, между двата референдума? Да. На 4 април 2022 година в Унгария се проведе референдум по правата на ЛГБТИ сред учащите си, сред децата. Тогава този референдум беше изключително популярен в Унгария, но той не можа да преодолее законовата граница от 50% гласували. Няколко процента тогава не беше. Да, 50% да, така беше. И унгарското общество очевидно беше осъзнало по-рано от нас опасността от разпространението на тази пропаганда сред деца и ученици. И темата беше изключително популярна там. Между другото, тя не е популярна само в страни, които отдавна са с пречупен гръбнак по отношение на внасянето на тази идеология сред деца и ученици. Такъв референдум не е възможен във Франция, не е възможен в Великобритания и Германия, в Съединените щати. Много българи по телефона задават въпроса: вие ще удържите ли на този натиск, за да се върнем с децата си във вас или у вас, в България, или да се крием тук в Канада, Съединените щати. Залога е изключително голям. Това е залога за бъдещето на нацията. Това е залога за спасяването на нацията, тъй като сега нацията в момента е според мен, с двата си крака в демографска катастрофа. Има много тясна връзка между възможностите на индивида да се възпроизвежда, нещо, което отричат на джендър идеолозите, и демографския срив на нацията. Не може да преодолеете демографски срив с инвитро, процедури инвитро, или с двойки, които физиологически нямат възможност да произведат дете и които взимат дете от чужди двойки. С сурогатно майчинство това не може да се преодолее. Сега в момента България е на сравнително добро европейско ниво по отношение на естествения приръст. Той е някъде 1,5-1,6, но това е много ниско в сравнение с страните, които нямат демографски проблеми. Знаем, че границата на фертилност не е 1,5, колкото е в България, е 2,1. Други богати нации, каквито са Германия, Франция, Италия, те си внасят човешки материал, за да решат демографските си проблеми. Ние тая възможност я нямаме. В България не можем да компенсираме на високия отрицателен естествен приръст, високата смъртност, с внос на работна ръка или на хора от Афганистан, Сирия, Ирак и така нататък. Понеже трябва да вървим към заключението вече, може ли да кажете вашият призив към хората за това да участват в подписката, и след което вече ще вървим към края на предаването? Аз умолявам българските родители да се замислят за своите деца. Аз се надявам на здравия български инстинкт, че спасението на давещите се е в ръцете на самите давещи се. Ние няма да получим никаква подкрепа и съчувствие онези среди, които налагат и които са създали Истанбулската конвенция и джендър идеологията. Ние трябва сами да се справим с тези проблеми. Така че българи, срещу нас, срещу българското общество се водят два вида война в момента. Едната е външна,
Това е войната на няколко стотин километра от нас, където през последните месеци се чувства един осезаем стремеж за въвличане на България в тази война. Това е война срещу България. Макар ние в момента все още да не сме на първа линия. И втората война е вътрешната война, войната в семейството. Войната между дете и родители, между мъж и жена. Войната под така нареченото домашно насилие, това е война срещу българското семейство. Така че, българи, умолявам ви, замислете се сериозно и действайте, докато все още България има време. Благодаря ви за това участие, благодаря за този подбор от факти, с който вие разполагате, и вероятно има още много, които може да споделите. Може би ще заснемем втора част на това предаване, и то конкретно за Истанбулската конвенция, в която има много детайли. Начина е на приемане, за нейното влияние след това приемане в България конкретно, при положение, че имаме решение на Конституционния съд против нея. Нещата са много оплетени и може би ще успеем да ги разнищим в някои от следващите. Само с едно изречение да спомена. Истанбулската конвенция и нейното внасяне в българската правна система е опит за изнасилване на българското право. Защото институтите на Истанбулската конвенция са чужди на българското право, на българската народопсихология, на българското светоусещане. Не можеш да защитаваш правата на жените, като ги лишаваш от правото да бъде майка, правото да бъде да се нарича майчин дом, правото на българина да носи бащино име. Българската имена традиция е съставена от три имена. Когато премахнеш името на бащата, трябва да откажеш на българина да носи бащино име. Така че за мен това е един опит за изнасилване на българската правна система, но да се разбира. Наистина това, което се случва, много наподобява един друг съюз, който рухна. Може би именно по причина, че бяха налагани от центъра към периферията законни практики и регулации, които не на всички се харесваха. В момента се случва това, но в двоен мащаб, може да се каже, защото действително вървим към един тоталитарен строй, европейски тоталитарен строй, колкото и странно да звучи при голямата помпозност за това, че ние сме демократичен съюз. Все повече разбираме, че демокрацията се изпарява пред очите ни. Или не е съществувала демокрацията. Не е съществувала, но свободата ни, суверенитета ни са под удар. Това е неоспорим факт. Скъпи приятели, благодаря ви, че бяхте с нас. Очаквайте втора част на това интервю с адвокат Шейтанов, в която ще обсъдим конкретно натискът от Европа, насочен към 6-те държави, не приели Истанбулската конвенция. Има и такива, които се опитват да я денонсират. Има и такива наши съседки, които успяха да я денонсират без никакъв проблем, с голяма лекота. Но те не са в Европейския съюз. Как ще се развива този процес от тук нататък, предстои да чуем и да разберем следващия път. Отново ви призовавам да участвате със своя подпис, със своя глас в тази подписка за референдум срещу джендър образованието. Едно само накрая ще спомена. Всяка неделя лично аз ще се постарая да бъда на метростанция Сердика и да събирам подписи. Това ще бъде моят принос с кръг от приятели да събираме подписи. Така че заповядайте, метростанция Сердика, неделя след обед, чакаме ви там след 3 часа. И нека да допълним, че на 21 май на похода за мир и суверенитет ще бъдат събирани подписи за двата референдума. На НДК и по цялата траектория на похода. Да се чуе мнението на българския гражданин по въпроса за външната и вътрешна война в българското общество.
Благодаря ви още веднъж, адвокат Чифтанов, и до нови срещи. Довиждане и всичко най-хубаво. Приятна вечер.